Make sure to stick around for the surprise after the closing credits. You won't want to miss it. Sí. То ще голям етап от тук. Там е бе, те къде? Да, ударил съм го, да. Може ще го повториш?
Той е ударен. Е, как да го ударя от тук, да кажи си? Не, не, кучето... А, обаче са на кеф хаба си и стрела. Но, яко. Е, ба си и стрела. Е, ба, ти гледай какво ги напри кучето. Ето я, враче. Е, го е тук. Дай, дай, бей! Да го доуби! Тум! Опа! Пусти го, тара!
много куче. Видях като подскочи във въздуха, като падна, тогава го видях, че е много голям. Ти го разчетна, мила, разлико. Дака! Ако се зърта малко нагоре, ще я да потърсим клипове. Е, колко те е тръгнал? Е, фини. Да, и да отрони от тази страна. Не го гърваме, бе! Не умрем, отиш, не отиш! Е, ти го, това ти те пусти, ли? Кога да, бе? Колко трябва си зъби има? Чакай. Абе, докарайте Тойотата, бе! Чакай, детко. Thank you.
Видим как на дерево кидаю, да? Ну, майка чует. Попей мои приборы. Один остана. Може би малко кръчето му беше закачено. Да. Какой запах? Хорошо. Здесь капает даже. Спеши виды ешьте. Готов.
съм виждат. Дай го изправяме там на шумата. Просто не сильно. Да. Я щел косичка. Видишь, еле-еле ударил. Это не... Ну, хорошо. Старый-то. Не приду. Здесь.